4 фатални грешки за кучето ви на плажа, плюс 4 топ съвета, които да ги предотвратят. Започваме с съветите. Вода, вода, вода. Винаги носете със себе си вода за кучето си. Знам, че всеки го знае, но нека това видео е вашето напомняне. Винаги предвиждайте сянка за кучето си. Не само за себе си. Дори и на вас самите да не ви се струва твърде горещо, слънцето е опасно за кучето ви. Затова предвидете един чадър или дори кърпа. Тя също би свършила работа. Пригответе в чантата и един фиксиран дълъг повод. Колкото и хубаво да е кучето ви да тича свободно из плажа, опасностите дебнат от всякъде. Затова дългия повод е перфектното решение за вас. Достатъчно свобода за кучето и контрол за вас. Почиствайте или капете кучето си след плаж. Пясъка и солта могат да предизвикат неприятен сърбеж. А ето и 4 фатални грешки, които искате да избегнете на всяка цена. Не оставяйте кучето си в колата дори само за минута. Може да бъде фатално. Наблюдавайте кучето си и не му позволявайте да пие морска вода. Може да предизвика дехидратация, повдигане, повръщане. Връщаме се към темата за сянката. Ако не му осигурявате достатъчно вода и сянка, кучето може да прегрее изключително бързо. И преминаваме към най-фаталната грешка от всички. Да игнорирате знаците на топлинен удар. Отпадналост и замаяност, прекомерно слюноотделяне и учестено дишане. Последвайте ни за още полезни съвети за вашето куче.